Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Liberty Podcast. Аз съм Златина Аз съм Мария. и днес ще си говорим за... За храненето. За, за много неща за храненето. Колко хубаво е да едем шкембе чорба, дроб сърма, свинско със зеле, което имах наскоро. Домашно приготвено от баща ми. Всъщност причината, поради която избрахме тази тема, тя всъщност е нази тази тема, е, че тази сфера храненето от една страна стана много популярна, от друга страна обаче с точно малко продължение на темата от миналия път за музиката, за това, че тя когато стане популярна имаме неимоверно проблем с качеството. Сякаш качеството като тема за храненето, самите храни, всичкото това нещо тръгна да се размива и в един момент проблемите почнаха да се виждат на различни нива. Първо, хората сякаш твърдят, че се хранят здравословно, колко наистина е така е малко под въпрос. Различните гурута за хранене, които се появиха, които също са доста под въпрос. И ние пак се чувстваме изгубени. Изгубени в превода Да. и съответно аз бих казала, че е много сериозен въпрос е и самото качество на храна, което се предоставя в момента. Много производители твърдят, че дадено нещо е качествено, а всъщност се оказва, че не е точно така. И в тази посока ще работим, като може би пак имаме някои разминавания в гледните точки за някои от конкретните направления на храненето, но Зи тук може да се каже нейната голяма болка. Относно хранене? Да. В предишния епизод, който беше за чалгата, всъщност сега ми хрумва, че и това е храна. И истинската храна в смисъла на храна. Храната за душата. Аз се събера къл. Ти хапна. Това се случва, когато човек се е наял. Спира. Да, много здравословна храна хапна. Един сандвич. Да. И какво? Добре, аз да си кажа за мен някои неща. Не, искам да кажа. Виждам, че мисълта ти още е малко по-отчаяна преди тук масата. Дай от начало. Няма да е от начало. Искам да си кажа аз моите неща за храненето. Това, че аз... Ама аз искам да кажа. Аз много се радвам, че тази тема стана популярна. Тъй като моя път към здравословното хранене мина през здравословен проблем преди много години. Имах някакво булимия ме изкараха, въпреки че аз към днешна дата не смятам, че има точно булимия. Да, тялото ме реагира точно като булимия, т.е. всичко, което едях, го връщах. Смятам, че това беше някаква по-скоро форма на хранително разстройство, което се и самата булимия, вече е ескалирано. И естествено бях с много поднормено тегло. Основната причина за цялата тази ситуация, която се бях вкарала, беше, че просто не ядях. Но не защото исках да отслабвам, а защото за мен храната не беше нещо, което аз се сещах. И ако ям един път на ден, мисля, че беше голям прогрес за мен, но просто защото през повечето време аз бях постоянно заета. Тоест аз работих много и спях. Общо взето това беше основно работа, средно по 16 часа, средно, даже случвало се по 2 дена да не стана изобщо от компютър. И абсолютно си давам така сметката, че има дни, в които не мога да се сетя аз дали съм яла. И естествено човек няма как да изкара дълго време, дори да е на 20 няколко години. Идва един момент, в който вече тялото почва да се реагира. И тогава естествено и под лекарско указание, аз задължително трябваше да променя някои неща в себе си. Естествено, едно от нещата, което тогава и диетолога, с който аз работих, той е диетолог, който работи с спортисти от Сливен, забравих му дори името, много възрастен беше, който всъщност се занимава с диетата на борците основно, тъй като те са хора, които
при тях самия спорт е такъв, че килограмите там са важни, грамовете са важни, защото там се определят категориите. И доста добре познава човека спецификата на тялото и как работи организма и така нататък. И няма да забравя думите му, които той ми каза тогава. Първата ти задача е да се научиш да ти харесва да ядеш. Защото ясно е, че това е някакъв момент при мен, който беше стигнал, заради това, че за мен храната просто нямаше стойност. За мен съвсем други приоритети има в този момент. И аз бях в ония период, където си мислих, че мога да измисля някакво хапче, което просто го гълтам, защото за мен храненето дори беше загуба на време. Така го разбирах. И пътя ми беше много дълъг, защото естествено минах през захранване и така нататък, защото наистина на мен просто не ми работеше стомаха тогава в ония период. И следващата стъпка беше, което първа задача при мен, да разбера кои са храните, които харесвам. Тоест, тук не става въпрос за това да следваш някаква диета, не става въпрос за това да следваш някакви правила, а да правиш това, което ти харесва. И до ден днешен вярвам, че ако харесваме това, което едем, то тогава храната ще може да си свърши функциите, които тя има. Тоест, казваме за една храна, че има много витамини, че има много полезни вещества, обаче реално моето убеждение е, че ако ние нямаме тази позитивна нагласа и наистина не харесваме точно този хранителен продукт, който ние едем, аз имам усещане, че тялото дори не взима нищо тая храна и както ти кажеш, може да има и обратен ефект. Тогава всъщност осъзнах, че аз съм доста злояда. Тоест, наистина са много малко храните, които аз харесвам. Но с времето успях така да разширя кръгозора си. Останаха си някои храни, които наистина нямам сила, която да ме накара да ги ям, освен ако не съм прекалено гладна. Една от тях е гъбите, която знам, че е изключително полезна като храна, но като цяло аз гъби не мога. Нито на миризма ги харесвам, нито на вкус. Друга храна, която също не харесвам, това е тиква. Пак миризмата, първото нещо, което не ми харесва. Има няколко неща, които определено няма шанс да ги вкарам в менюто си, но докато науча кои са тези неща, беше така период на грешка, проба, на експерименти. И другото нещо, което трябваше да науча с времето, това е кои са наистина качествените храни, в каква комбинация тези качествени храни и кога трябва да се ядат тези храни. Най-лесният пример, който аз давам, е ориза. Ориза по принцип не е хубаво да присъства като основна гарнитура, той е добре да бъде като добавка към гарнитурата и ако ще се яде, е важно да се яде по обяд, заради това, че отнема доста време на организма да го усвои. През това, което аз минах преди повече от 15 години, част от проблемите, които имах, бяха свързани с това да намеря храната. Към днешна дата пазара е много разнообразен. Към днешна дата има толкова много и супер храни, нещо, което преди 15 години само четях в интернет. За тях и поне в Пловдив нямаше къде да се намерят. Да не говорим за допълнителни добавки към храната, като например конопено семе, което е изключително полезно. При нас продължавам до днес, не се го слагам към световната закуска. Например, такова нещо нямаше къде да се намери тук в Пловдив. И заради това, всъщност, изискваше една допълнителна подготовка от мен, организация, кой ден, къде ще отида, за да мога да си взема дадената храна. И за много хора към днешна дата знам, че това звучи абсурдно. Как така, нали, аз си организирам времето, за да знам, че ще ходя да си купувам еди си какво, но така беше. И имаше един ден в седмицата, който се караше извара в билата. Дори извара беше не толкова популярен продукт тогава на българския пазар. Поне в Пловдив, абсолютно извара към днешна дата, всякакви има, по 15-20 вида. Преди не можеш да намериш толкова лесна в магазините извара. Много е странен случай с изварата, защото тя е продукт, който е резултат. Да, резултат от обработката на... Мисля, че... Сирен. Като се прави... Или сирене, или като се избива мляко, е някакъв вторичен продукт, който в селските къщи нищо не се е изхвърля. Обаче нещо в магазините имаше един период, в който не се продаваше, беше нещо като мога да го търсиш. Именно. Всъщност това е изключително богат на протеини. Има в момента дори всякакви видове, включително безмаслена извара, нали, което
нали, интересно, безмаслена извара, но аз имам случка в билата, определен ден отивам да взимам извара, нали, защото тя ми е световната закуска. И разбира се, пред мен един пич тогава в това време хората, които се храниха здравословно, бяха фитнесджиите. Така ги наричаха, нали, които момчета или вече по-зрели мъже, които правят едни големи мускули. И винаги, когато кажеш хранене със здравословно, те си мислят, хората, реакцията беше, нали, че едва ли не аз съм някакъв фитнес маняк. Нали, като ми погледнат килограмите, малко беше така противоречиво за тях. Но и отивам там, стигам до щанда и виждам как пича и той посяга и аз посягам и крайна сметка, тъй като той явно беше по-бърз от мене, дръпна, нали, съответно изварат. И аз реагирам. Той имаше по 4-5 пакетчета, не повече. И аз реагирам, викам, аз ще да я взема, той ми да си я взел. И си тръгна такова и аз... дори до такава ситуация, нали, съм стигала, където едва ли не съм готова да се скарам за храна, защото така ли иначе бяха много малко продуктите, които ми влизаха в дневното меню, тъй като почнеш ли да се храниш здравословно и с ограничения достъп на хранителни продукти, наистина малко еднообразно става храненето. И когато този продукт не можеш да го набавиш, нали, кой е заместителя? Няма много заместители. Дори котич сирене, което в момента пръска всички магазини. Аз за първи път котич сирене, мисля, че преди около 10 на години някъде за първи път купих. Имаше пак отново в... мисля, че в бил. Аз за котич сирене. Не го знаех преди това и ти в офиса някакви модерни следобедни закуски. Да, заместих изварата всъщност с котич сиренето, да. Един много дълъг път, в който борба за храната беше положението и в момента това, че стана толкова тренд здравословното хранене, улесни моят живот. Много по-лесно вече мога да си организирам менюто. Другото, което е дори някой продукт да лисва от къщи, няма проблем. Излизам тук в магазина до вкъщи. Кварталния магазин съдържа тези продукти, включително обесени ядки. Нямам проблеми с обесени ядки да си купя. И аз много се радвам на това, че тази тема стана толкова популярна и все повече хора всъщност осъзнаха, че могат да дадат повече внимание на това какво дават на тялото си. Защото това е важно. Нали, аз смятам, че една от причините за, ако щеш, и не само това, че съм сравнително здрава, въпреки че се разболях, нали, имах температура преди някъде около месец. Случва се. Тялото иска да ти каже нещо. Да, може би това да е също, да. Да ми каже, стига толкова, почини си малко. Но аз реално няма аналогин дори вкъщи. Тоест, аз не познавам лекарствата и то затова и беше малко проблема за тази температура. Не знаех точно какво трябва да си взимам и как да си го взимам това като лекарство. Но освен, че си здрав, смятам, че това влияе на цялостното психическо състояние, на кондицията, която има човек. Все пак аз съм вече на 40 години и мисля, че това здравословно хранене ми се отплаща към днешна дата и ще продължава да ми се отплаща. Това е така, много съм за здравословното хранене. Да, ще стигнем и до там да обясним пък какво значи сега здравословно хранене, но исках да кажа нещо, че забелязвам как храненето в по-големия си процент сякаш е емоция. Нали, болестта като анорексия и булимия са част, нали, вече крайна фаза, но докато се стигне до там, наистина има такова хранително разстройство от леко до тежко, което е на емоционална основа. Нещо, което в ежедневието си мислиш за него почти постоянно и минимум 3 пъти днеска се храниш всеки ден в този живот. Нали? Ние сме благодетелствани, че може да ядем по толкова, нали, сега. Има страни, където не е така, но колко голяма част от живота ни се отдава на това да мислим за храненето и как то се оказва емоционално решение в повечето случаи и колко малко се говори за това в училището. Аз имам чувството, че тук от тези 3-4 епизода, дето още не се броят. Всеки път съм аз на тази спирала и егати училището, и егати родителите, и това е подкаста тук, където ще храним едно и същи хора. Родителите са виновни, друг не е виновен. Обаче, наистина, аз, нали, моята история
е такава, че родителите ми винаги са казвали, че съм била много добро дете и съм се хранила наистина без проблем, докато сестра ми са имали големи грижи от бебе още да я накарат нещо да хапне. С мен изобщо такива неща не. Аз съм яла всичко без претенции. Имам също много такъв добър изграден пример в семейството си, защото моята баба вече бяха пенсионери, когато аз съм се родила. И те ме гледаха при тях. Ние в една къща живеем. Аз на втория етаж при тях ме отглеждаха в повечето време, докато нашите са на работа. И там до ден днешен е закон, че на обяд се сяда семейството да обядва. И тогава включваше баба ми, дядо ми, вуйчо ми, сестра ми, аз. И сядаме на масата да обядваме с основното, салатата, нали, с супата. Тя много вкусно готви. Моите спомени от детство към храната са нали, приятни. Нямам проблеми с възприемането на храната. Никой не ме е карал нещо да ям и аз да имам неприязън. И в един момент, в 11-ти клас, естествено това, което се случва, дето татко казва, взе да се мумееш. Откъде дойде това цялото нещо се завъртя? Започнах, нали, естествено да мисля за фигурата. Аз винаги съм била пълна. Винаги съм била слабичка такава, нали. Въпреки, че на тази камера не изглежда, но аз Нещо коригирахме го. слаби. Коригирахме го. Правили сме го. Целебритито спокойно, няма да се загрузяваме повече. И гати, значи. И в 11-ти клас почнах така да се гледам вече по друг начин, да съм слаба, нали, да не ям мазни храни, карах го на някакви ябълки по цял ден. И съответно си докарах здравословни проблеми. Пък аз имам една такава вродена анемия генетична и съм по-бледа и изобщо ходещите мъртви там в положението. И това нещо за мен, нали, тогава оздравях. Изобщо нито родителите ми по някакъв начин сме разговаряли на темата за храненето. По никакъв начин, нито в училище някой е говорил за това нещо. И много дълги години аз към храната не исках да ям, не ми беше интересна по същия начин. Някакво, сега пак не трябва да се яде. Гладуване. Ставам рано, нали, лекции, работа. Аз само едно кафе пия до 12:30, после една салатка, после една торта, защото трябва калории. Торта, да, защото ти учиш, активен си такова. И това сега си мислех, че доста дълго време продължи. Някъде от 18-та до 28-та ми година в едни такива абсолютно нежелание, без никакъв интерес към храненето, но пък такъв сериозен здравословен проблем тогава не открих да ми се е случило, нали, сега може в последствие да бера ядото, но нали, дано не. Тогава през 2016 някъде започнах да практикувам йога. Там темата за храненето е доста застъпена и тя отрича, нали, философията на йога, отрича насилието като средство за изхранване, което по някаква причина означава да не се яде месо. И аз, нали, като нямах никакъв режим и култура на хранене, според мен това граничи с някакво разстройство в някаква лека форма, нали? Спрях да ям месо и започна да ми се отразява на кожата, защото аз по никакъв начин не предприех мерки тези процеси, които са ми били необходими да си набавям от месото, не ги заместих с нищо. Продължих на, нали, и уж здравословното хранене. Салати, фрешчета, гладуване, което е много голяма тема, защото наистина на едно кафе като съм станала в 8 до 12:30 на кафе е само едно. Си е вид гладуване. И в един момент
започнах, нали, да се интересувам от този тип хранене вегетариански, нали, принципите на йога и всички хора, които говореха тогава за веганство и вегетарианство. И в някакъв момент бях, нали, по тая повърхност се бях плъзнала, че това е правилният начин за хранене, въпреки че не изглеждах и не се чувствах енергична. Но много интересно, аз в момента не го усещах така, но когато почнах да се храня по-осъзнато, вече усещах енергията, която имам. Затова, нали, така мога да направя паралела между двете. И в един момент разбрах, че и по тая тема има сериозна пропаганда. Както навсякъде по всяка една тема, така и много силна е пропагандата в храненето. И това е едно нещо, нали, което искам да поговорим в този епизод, защото веганизма, който се смята, нали, за здравословен начин на хранене, изобщо не е така. Може за някой да работи, обаче той със сигурност суплементира по други канали и не се храни само по този начин. Има хора, които дълги години са се хранили само като вегани, но приключва в някакъв период това и започват да вкарват и други храни в менюто си, което, нали, това от една страна, че не е устойчива диета, за мен не е, тъй като намерих други източници, които ще е хубаво да ги посочим, нали, като линкове отдолу, и сега набързо мога да кажа кои са моите източници. Това е подкаста на Питър Атия. Той е един мисля, че се водят в Америка нещо като GP-та, някакви семейни лекари, но си има и нещо смесено е. Хем е и такова, хем не е точно хирург, но се занимава с метаболитните процеси на тялото, с превенция на диабет, тип 2. Да, придобития, който. Да, и longevity, това е дълголетие. В смисъл, принципите как да се, не да живееш до 100 години, а да си здрав по-дълго време в този смисъл. Доктор Берк е другия, той ми е като домашния личен лекар, има всякакви препоръки. Това не ми разказваше, когато нещо беше дигнал температура, с какво си намазала краката. Ага. Гледам си го него и си се лекува вкъщи, всичко е много, много ми харесва. И кой още бях си отбелязала, много забравих. Ако се сетиш, после може да го добавим в описанието. Да, може би Хюберман подкаст, но там е на много високо ниво се говори с много медицински термини. Той или от Кембридж, някакъв професор, или нещо от тия големите. Да. И много неща обясняват. Чисто химично. Да. Това е нещо, което и аз много съм чела. Всъщност, аз не знам, явно имах нужда от тази информация също, и когато почнах да си правя моята диета, в началото аз не работех с диета. Точно имах си диетолога, нали, който задължително, нали, явно човек, когато мини през тези проблеми, трябва да се консултира, нали, с такъв специалист, за да може да помогне с захранването в началото. Но последствие така или иначе, благодарение на интернет, всъщност аз успях да стигна до страшно много информация. Имаше доста форуми тогава по това време, които предоставяха много линкове, информация, където човек може да научи много за това как организма обработва храната. Това е също един много важен критерий, който ние трябва да разбираме, когато си избираме дадената храна, която ще ядем. Защото в зависимост от това как организма усвоява ценните вещества, ние оттам може да преценим и доколко количеството, което има този хранителен продукт. Примерно казваме, трябва да има зелена салата, защото тя има тия неща. Само че тя достатъчна ли е за това, което ние казваме, че имаме нужда, и в крайна сметка можем ли да си набавим наистина там нещото, или трябва да потърсим и някакви други източници, с които можем да компенсираме. И затова и всъщност храната е една много голяма химия. И това беше момента, в който осъзнах, че шеф-готвачите всъщност са химици.
те не са просто хора, които могат да бъркат някакви манджи. Това са хора, които познават много добре химичния процес на смесване на различните вкусове в различните кухни, защото различните кузини си имат различни вкусове, които те са селектирали като характерни за кухнята си. И съответно всеки един от продуктите, който се смесва, той е на базата на химичен процес. И те трябва да познават този процес, за да могат да вземат най-доброто от дадените комбинации, да може да се получи този финален резултат, който нали, крайният потребител просто го еде и защо дори не осъзнава как е направена самата рецепта. И ако човек иска специализира там да научи колко се може повече, просто химията не му бяга по никакъв начин. Много задълбочен там става информацията и е трудна. Така ли иначе? Иначе за веганството аз по принцип моето разбиране, моята философия, самата ни структура на челюстта е такава, че ние сме подготвени ние сме всеядни. Самите ни зъби, които са, т.е. аз смятам, че една от причините, заради която ние хора сме привилегировани спрямо всички останали животински индивиди, точно тази всеядност, която ни е заложена, ако щеш, в абсолютния минимум като челюсти, за да можем да оцелеем в средата, в която ние се намираме. Тоест, каквито условия да бъдем поставени, ние да можем да се справим в тези условия и да не само да оцелеем, и да можем да продължим да се развиваме като индивид. Защото ние населяваме реално и много студени места и много топло. Да, примерно, и въпреки всичко... полярна мечка не се среща и на топло. Точно, това е нещо, което е изумително за нас хората. Но другото, което е потребността, която имат нашите тела от към разнообразие на ценни вещества. Тоест, поне от това, което аз до някаква степен съм запозната, няма друг животински индивид, който да има толкова голяма нужда от такова голямо разнообразие на ценни вещества. Не случайно сме всеядни. Не само за да можем да се адаптираме, да оцеляваме в различните условия, в които ние сме поставени, например зимата. Зимата колко зеленина можеш да едеш, да се върнем назад във времето, покрай пещерите, например. Ние тогава трябва да търсим някакво решение, но от нещата, които ни е помагало, със сигурност е било месото, което е било ловувано. Да не говорим за развитието в последствие нали, на човечеството, но чисто като витамини, като минерали, които на нас са ни нужни. Другите животински индивиди нямат тази нужда, това разнообразие. И дори съм си мислила, нали, че ако примерно се направи експеримент с доказани животни, които ядат само трева, например, в условия, където няма трева, обаче не си предоставя месо, дали ще почнат да ядат месото. Аз мисля, че дори да се опитат да го ядат, примерно нещо им стигне до акъла да го ядат, те няма да оцелеят. Самия организъм не е способен да обработи тази храна, докато ние имаме това умение. И то не е само на ниво стомашни киселини. И цялостната ни храносмилателна система е способна да обработи голямото разнообразие храна и затова, че аз лично, точно заради това ми е много трудно да приемат тази философия, как ние хората не сме създадени едва ли не да едем животинско месо. Това не е така. И биологично е доказано, че това не е така. Иначе, ако има хора, които телата им се справят с това да няма нужното желязо, което идва от месото, защото то не е просто желязо. Нали, те са различни видове. Това е супер. Значи те се справят. Аз смятам, че тези хора по-вероятно да бъдат мъже, а не жени, тъй като жената по принцип имаме по дефолт потребности и недостиг на желязо заради нашата особеност. И това, че един-двама души или примерно 100 човека от 100 милиона се справят, това не означава, че може да бъде наложено като норма. И тая пропаганда, за която ти говориш, за съжаление, наистина може да бутне, особено не чак толкова осъзнати хора, в посока, която се хранят по много вреден за тях начин. И после процесите е трудно да бъдат обратими и възстановяването. Аз съм минал 2 пъти през възстановявания заради хранителни проблеми. Единия път, нали, който вече споменах, и другия път, нали, заради придобита последствие алергия, непоносимост, мисля, че това е поправната дума, към млечните продукти. И знам какъв е процесът дори за това, да може тялото да, нали, първо минаш през изчистване, продължение на много време, след това едно захранване отново, където там се наблюдава внимателно процеса. И може да бъде така с много крайни щети за един човек, който не се храни по доста грешен начин. Да. И ние малко фърлихме камъни в градината на веганството.
Но от гледна точка на енергийното хранене, в смисъл на енергията на всяка една храна, в аюрведа и в йога се говори много за това, че отново пак тук ще намесим нишите и висшите вибрации. Месото и кръвта имат ниска вибрация, която свалят твоето здраве, най-общо казано, в тази философия, нали, аюрведа, йога. Докато храната, зелената храна, расовата под слънце, растението се смята за много чиста, приела светлина и приела светлина от слънцето, се смята за храна с по-висока вибрация и когато, нали, ядеш тези храни, ти се чувстваш по определен начин, ако си достатъчно сетивен. Обаче аз тук пак искам да кажа, че има много голям фактор това емоционално хранене. Нали? Аз съм абсолютен привърженик на вибрациите. И в музиката, и в храненето. Нали? Тема сами, интересни сами. Но пък малко си загубих мисълта. Това, че ни тролим малко веганите. Но... Да, но за това, че месото като червен цвят, като ниша вибрация, всъщност е цвета на основната чакра, която е част от философията на йога, която, нали, е в тазовото дъно се намира и така се тръгва нагоре по вибрационната и цветна стълбица, така че там малко ми куца идеята. Може би нещо не са си го доизмислили добре, явно там целият маркетинг, който са тръгнали да реализират. Имало пропуски, но хора са го създали, нормално е да не е съвършено. И в много ме изненада, веднъж попаднах на един разговор на жени, които децата са им примерно 7-ми клас. Нещо си говореха за учебниците и материала там и казаха, че в учебниците вече има, нали, пирамида на храненето и здравословния начин на хранене, като тази пирамида малко ме изненада как най-малък процент се дава на месото, съществува някъде там и най-голям процент се дава за въглехидрат, за зърнените култури. Въглехидрати. Това не е много добра идея, защото забавя метаболизма. Въглехидратите. Това е в темата за пропагандата, как почва да се намира такива много принцип, това, което аз изчетох през тези години и това, което събрах като информация, всъщност месото е нещо, което винаги присъства в моята храна поне 2 пъти на ден, нали, съответно за обяд и за вечеря, като поне долу-горе като количество, което е полезно за мен, имайки предвид, че аз съм с по-малко телосложение, е от порядъка между 80 до 100 грама. Да, мъничка, затова изглеждам такава голяма тук седнала. Да, тук оптична иллюзия се получава, защото моите 40 кила. Не са 40 кила, 48 са, ако искаш да знаеш. Да. С моите 48 килограма някъде между 80-100 грама, като зависи какво е месото, защото все пак не трябва да го класифицираме просто в една категория месо. Примерно, ако дори си сложат телешко реша да хапна, там може спокойно дори да слязем под 70 грама месо по разни други причини. Но примерно, ако е рибата може спокойно да бъде 120 грама дори, защото тя все пак е много по-леко месо и много по-лесно се обработва от организма. Тоест, по моята диета, аз на ден изяждам някъде около 200 грама месо. Всичко останало всъщност представляват гарнитури, един вид към моята храна, плюс закуската, световната ми закуска и, така да се каже, 1 килограм храна. Грубо казано, изяждам на ден. И само 200 грама е месо. Тоест, съм за тая идея месото да не е толкова важен компонент и да е по-надолу спрямо всичко останало, което всъщност имаме като храна, защото протеините не е нужно да бъдат... можем да си ги набавим от други храни, като например от яйцата също. Да не кажеш бобса. Има и в бобовите храни също. Няма да конкретизирам, но има бобови храни, които имат също, нали, протеини. Затова, че не е толкова лошо това, което те са казали. Въпросът е контекста, който допълнително са дали. И това, което аз смятам,
защо в училище в България сякаш не е толкова заложено храненето. Основната причина е, че децата не се хранят в училище. Ако имам предвид, няма училищни столове. Ако имаше училищни столове, там имало, имаше преди години. Нямаше, сега пак има. Не знам дали сега в момента има, но по моя време нямаше и след това дълго време нямаше. И мисля, че там е момента, където може да се работи върху изграждането на тази култура, защото храната, която се предлага в училище, тя ще бъде обяснена. Тя ще бъде обяснено на... тя се предлага храна на ученици до четвърти клас, мисля, че. От четвърти клас нататък мисля, че вече няма столове. А то всъщност там е вече момента, където децата могат да осъзнават реално какво им се дава като храна. До четвърти клас те още по друг начин функционира мозъка и телата ни. И мисля, че заради тази сериозна липса по отношение на храненето в училище и че децата сами трябва да се оправят по някакъв начин, решението е фастфуд и оттам съответно се влошава цялостната ни култура на хранене и трябва човек на по-късен етап, вече като стане по-голям. Ако види в Инстаграм сега в момента младежите, гледат в Инстаграм някакви здрави момчета, момичетата гледат някакви мацки, искат това си искам така и те говорят там за здравословно хранене, за диети и всичко останало и някакси там може да се получи някакво инфлуенсване и там са моите проблеми. Всъщност по отношение на проблема с храненето и това популяризиране. За това, че изглежда сякаш, че няма много голямо значение точно какъв е продукта, който ние ядем. Ние казваме пилешко месо или казваме месо и сякаш до там, т.е. повечето инфлуенсъри не задълбочават да дадат малко по-подробна информация. Човека, който аз ще препоръчам, тя издаде наскоро нова книга, Пеперуда, не спомням цялото име на книгата, нова е, предстои да си я купя, Инес Собашка. Тя е българка, от миналото спортист, българския национал по баскетбол, доста добра кариера прави в спорта, но по разни контузии, ред причини. Тя спира със спорта и намира новото си поприще. Това е естествено личен треньор и оттам съответно и започва консултирането към храненето. Страхотна е предишната й книга. Тази книга, която тя издава сега в момента, новата й, тя е там с доста задълбочена информация по отношение на това как работят хормоните и как храната влияе на хормоните всъщност. И защо всъщност понякога на нас не е толкова трудно да свалим 3 кг, тези заветните 3 кг, които жените искат да свалят. Дава много подробна информация за тя самата, дори в нейния уебсайт има много информация, например, където човек може да разбере какво представляват мазнините, колко вида мазнини има всъщност и когато се опитваме да се борим с целулита, какъв е процесът, през който минава тялото ни, за да може най-накрая да приборим точно тази мазнина, която влияе всъщност за този целулит, защото той е всъщност на няколко нива. Там тези неща инфлуенсърите не влизат в детайли, подвеждат доста младежите и съм виждала потресаващи съвети, които мисля, че дори могат да бъдат много вредни. Едно от нещата, което има... ще го кажа, после ще те питам. Ефтино ли е да се храниш здравословно? И има доста клипчета на тая тема. Много инфлуенсъри правят. Казват, сега тук ще направим ядене за 5 лева. Да. Според тебе, ефтино ли е човек да се храни здравословно? И да, и не. Зависи с какви пари разполагаш на месец. Аз, примерно, за себе си мога да кажа, че ми е сравнително ефтино да се храня здравословно, защото моите родители ми помагат. От гледна точка да купим едно прасе зимата и да си го сложим в буркани. И после аз само взимам бурканите. Добре, за месо не даваш пари. Да, за месо не давам пари. Също си правиме лютеница и вари от домашна градина, която татко гледа. И си имаме такъв тип гарнитурки. Зимата си правим такива солена туршия, пак като е имало от градината, или пък от зеленчуковия магазин, но някакси не пазарувам голяма част от нещата от магазина. Също имахме и кокошки. И много яйца ям на аванта. Добре. Обаче, моят факт, това не е... при тебе, при мен мога да кажа, че всичко аз си го купувам. Абсолютно всичко. Ето ти пък си обратно. Да. И много зависи точно каква е диетата, която се направил човек. Тоест, тъй като това, което
при мен храненето, то е сравнително балансирано, но едното ми ядене е с много фокусиран протеин, както и сега преди малко, нали, съответно си хапнах и протеиновия бар. И това, начинът, по който аз се храня, е заради това, че аз си спортувам. Това, което аз правя като допълнително физически натоварване, са между 4-5 пъти в седмицата. И на мен ми трябва повече протеини, за да може да помага това на мускулите да възстановяват. Тоест, протеините, които на нас са ни нужни не само за това да правим мускули, те са ни нужни, за да могат мускулите да се възстановяват. Да не се получава пренатоварване, преумора при тях и така нататък. И поради тази причина, това, което на мен ми представлява бюджета на месец, само за мен, не мисля, че е ефтино. Защото включва първо пилешко месо, което пилешкото месо аз не го купувам от тук 10 лева пиле градус. Нали, да кажа, не купувайте пиле градус, моля ви се. Това е всичко друго, но не знам какво има вътре, не искам да си помислям. Съответно, хубавото пилешко е между 30 и 40 лева килограма, което бих казал, че е доста скъпо. Отделно рибата, която аз ям, тъй като много хора казват, че трябва да се яде риба. Сега, има разлика между цаца и сьонга. Нали, цацата няма как да му убедиш, че е полезно, но е страхотен снак, хубаво човек е така да си угоди за малко, ако пие бира, примерно. Само, че това не е рибата, която можете да набави необходимото желязо и не само. По принцип не смятам, че точно от рибата можеш изцяло да си набавиш, но е полезна храна, така или иначе. Но много зависи коя риба. И сега има сравнително малко по-евтини решения от сьонгата, мога да кажа, но пак не смятам, че 1 килограм риба за по-малко от 15 лева на килограм може човек да се я намери. И после като почнем голямата ми болка с зеленчуците, преди 15 години, когато се борих в билата за извара, тогава нямахме никакви проблеми с зеленчуците, защото имаше много качествени зеленчуци на пазара. Сега изчезнаха тези зеленчуци. Буквално мога да кажа, че изчезнаха, защото хората, от които аз съм пазарувала преди 15 години, те самите казват, нали, че просто вече е друга стока. Тоест, те преди са пазарували от производител, който е ходил на борсата и там ги е докарал нещата. Сега вече тези производители намират някакви други пазарни ниши, ако изобщо все още работят. И това, което се зарежда по разните борси, всъщност е внос от по-големи производители, които свалят качеството. Те пак могат да са български производители, обаче качеството е по-ниско и оттам съответно то самия зеленчук няма вкус. Това е световен проблем просто. Световен проблем. Колкото и да е странно, зеленчуците всъщност сами скъпи на мен към днешна дата, но знам, че ако искам качество, просто ще трябва да бъркна малко повече в джоба си. Да не говорим за това, че коса малко усилия да бъдат намерени вече. Ма той с месото е така. Няма храна, която може да се намери качествена и чиста. То е или ще е с хормони и антибиотици, или с пестициди и някакви други отрови. И то е дори в хляба е така. И в зеленчуците, в месото и просто аз някой път се плаша от това какво да ям, какво да си И точно купа. Това е, което аз забелязвам в интернет. Такива клипчета за хора, които казват как могат да ти покажат, приготвят меню за 5 лева и взимат точно тези храни от щандовете, които са пълни с всички тези неща, които ти обясни. И само си казвам, оле, това ще уви някой младеж, там подрастваш и ще реши, че може да си седне да си организира меню точно по този начин. Не искам да си помислям хормонален дисбаланс, който може да се докара само от пилешкото, което ще яде, да не говорим за всички останали дори под формата на зеленчуци и плодове, нали, които може допълнително да се даде на тялото, без да осъзнава всъщност колко вредни могат да бъдат за него. Смятам, че човек трябва да отдели време да разбере къде са добрите производители, къде може да си намери добрата качествена храна. Мисля, че ние тук в България все още можем да намерим в някое близко село. Аз нямам село. Примерно това е при мен големия проблем. Градско чадо съм. И мога да кажа, дълго време решението за мен бяха за яйцата, например, тъй като аз наистина ям доста яйца, средно почти 20 яйца на седмица изяждам. Само аз, ако 2 яйца имам на ден за закуска. Да. И отделно, където може през деня да си направя още някое друго яйце, примерно към салата може да добавя или за вечерта, примерно 2 яйца да изям.
и съответно 20 яйца абсолютно никакъв проблем няма да си ги направя. И съседи имах, които живееха на едно близко село, те не точно живееха там, работиха и там всъщност имаше хора, които имат кокошки и от тях съответно взимах яйца. Само че или хората вече не са сред живите, които са гледали кокошките, или по разни други причини са спряни. И хубавата новина е, че всъщност една ферма точно за яйца отвори магазин в квартала и аз оттам си купувам яйца и мога да кажа, че дори са ми ефтини яйцата. И това е един от начините, който просто човек трябва да седне и да поразтърси, да гледа, за да е сигурен, че това, което дава на тялото си, наистина е качествено. Не е само това, какво пише по книгите. И там в клипчетата. Всъщност книгите не е то книгите, е ясно какво пишем и в клипчетата в интернет. Да, това с храненето сякаш е много индивидуално и много генерално. Всеки сам може да направи... Най-доброто хранене за мен е балансирано хранене. Нито да се изпада в крайност, нито да се дишаваме или да се пренаяждаме с нещо. Освен ако нямаш някакъв здравословен проблем, сериозен, защото има такива хора, които си решават проблемите точно с определен тип хранене. На мен са ми попадали истории и отличен опит на хора, които с автоимунни сериозни заболявания са си решили проблема, който дълги години ги едва ли не изцеждал живота от тях, но с месо. Само месо. Само месо или вътрешности. Такива дреболи. Се генерират и това нещо. Защото всяка една болест е възпаление. И колкото повече храна, която предизвиква възпалителни процеси ядем, толкова повече проблеми има. Храната, която създава най-малко възпалителни процеси, това е просто месото. Това е. Храните, които са бобови храни, те всеки знае, създават онова подуване на стомаха и газове, които са реакция на тялото, че нещо не е наред. Обаче, да, то е вкусно и се предпочита, но това е ясен сигнал, че храна... Всъщност, мисля, че има още какво да научим за приготвянето на бобовите храни, защото отстраняването на люспите, примерно, които имат, също помагат много за... Аз не, че всеки ден са ми бобовите храни в менюто, но правя си боб поне веднъж в месеца. Харесвам го, обичам го и съм си намерила точно сорта боб, който не предизвиква такива подувания при мен. Пак е малко въпрос на търсене. Въглехидратните храни, тези богати на фибри, те по-скоро напълват стомаха и отделителната система, но качеството, което извлича самия организъм от тях е нищожно. Дори е в обратната посока, защото повече ресурс ще отнеме на организма да го преработи това и да го изхвърли, отколкото да набави нещо за теб. И това може, сега колкото е гадна дума да е, може човек да си направи експерименти, да си види изпражненията след едно обилно хранене с боб и едно обилно хранене с месо. Как от едното имаш сериозни количества за изхвърляне, а другото може да пропуснеш да отиде днес. Точно. Това говори ясно, за тялото как работи. Но и другото нещо, което всъщност аз мога да кажа, че е без нужно човек сам да си прави експерименти, съм забелязала, че повечето хора, които не присъства месото в храната им, де-факто, т.е. вегани, вегетарианци и така нататък, всъщност са малко по-едрички хора. Поне повечето. Да, има и такива слаби, но те са по-скоро изключение. И има обяснението. На тези хора им е забавен метаболизма. Защото при тях основно присъства въглехидратите в храната. Ако взимат протеини, то е под някаква форма, някакви суплементи, които ако изобщо взимат. Да. Това, което исках да те питам е какво мислиш за диетите, които тип кето, примерно, хранене, такива за отслабване, които повечето хора, много хора прибягват. Малко съм със смесени чувства, защото аз съм се опитвала да съм на диета под някаква форма, обаче чисто психологически се дъня и не мога. За кетото специално съм
чела, слушала, гледала и само позитивни неща знам, чисто на теория. На практика не можах да го изпитам, просто защото нямам просто някакъв блокаж ми се получава и като трябва да се огранича по повод храна и почвам да търся тази храна и да мисля само какво ще ям. В момента, в който си го наложа по този начин. Но кетото като нали, така, тренд, който влезе в последните години, всъщност нали, се оказва, че той има няколко подразделения. Някои го карат повече на месо, други повече на млечни продукти. Има някакви различни видове кето. Но аз не съм привърженик, не мога да се подложа на такъв тип хранене, защото ми става еднообразно, но знам, че има много по-големи позитиви, отколкото веганския начин на хранене. Защото баланса на храните е по-добър от този при веганизма. Аз съм против всякаква форма на диети и разбирането за диета, защото това по-скоро е един много добре облечен бранд, маркетинг на хора. Пак пропаганда, защото има една слабост в човека и че той търси много бързи резултати. Да не харесваме външния си вид и да търсим някакво подобрение, имайки на предвид, нали, че медиите отдавна са взели много важна част на нашия живот, където пускаме някой филм, гледаме нали, хубава, красива жена, слаба задължително, виждаме мъж с мускули и така нататък. Нали, това всичко под една или друга форма ни навлага някакъв стандарт, че може би е хубаво и ние да изглеждаме по този начин и ни се иска. И това сега всеки си преценя доколко може да се инфлуенсне, обаче има и там една друга част, особено при нас жените, които винаги много години всъщност от нас очаква ние да изглеждаме добре. Това е една друга стигма, с която ние трябва да се борим като общество. И всъщност бюти стандартите основно са при жените. Има много жени, които страдат от килограмици, защото просто някакси е решено, че те не са достатъчно слаби, примерно, защото те са малко по-едри. И тези диети за мен са просто един много добър пиар, пропаганда, където обещават на хората, че много бързо ще отслабнат. А всъщност истината е, че ние трябва да разберем кои са килограмите, в които ние се чувстваме добре, защото хората сме различни. Няма как всички хора да бъдат 48 кг, както съм аз. То ще бъде странно това нещо. Ние не можем да бъдем еднакви, така или иначе. И затова човек е важно да мине през този процес на осъзнаването на храната, това, което казах и в началото, да харесваш храната, която едеш, да разбереш с времето и кое е точно телосложението, което ти се чувстваш добре, тялото ти е достатъчно силно, достатъчно свежо. Това естествено до голяма степен и благодарение на храните, които едеш. Всичките тези диети, особено кетото, аз съм изключително против, защото повечето диети промотират изключително вредни навици на хранене. Като, например, има диети, които казват сутринта трябва да си сложиш изтискан лимон във водата, за да можеш да изпиеш. Това трябва да си започне деня. Защо това е вредно? Когато станем сутрин, нашия стомах е празен и той всъщност основното нещо, което има е стомашни киселини. Тоест, ние вече имаме високо ниво на киселиност вътре в телата си. И да дадеш ти на тялото си още киселина, това е най-вредното нещо, което можеш да направиш сутрин рано. Хубаво е да пиеш вода, защото се дехидратирал, нали, заради това, че не си пил вода в продължение на 7-8 часа. Добре, окей. Само, че по принцип, ако трябва да следваме добрите принципи и норми на храненето, означава сутрин като станеш, да пиеш малко вода, за да можеш да наваксаш, нали, с това, че не си пил вода и след това си направиш някаква закуска, да хапнеш малко, да дадеш на стомаха ти нещо за работа и тогава му давай киселини, кафе. Опитвам се и аз да го променя. Опитвам се и аз това да го променя. Просто давам един пример за това грешното нещо. С това моляла съм, даже имам една-две приятелки, където съм ги умолявала да спрат да пият лимон сутрин, защото могат да се докарат невероятни стомашни проблеми, които са необратими като процеси. Защо съм против кетото? Също, когато ми промотираш една диета, която ясно ми казваш, че аз трябва да работя много близко с лекар, който да ме наблюдава
какво се случва с тялото ми, кетото. Абсолютно за кетото. В момента, който влезеш в кетоза, искам ти кажа, че има много голяма вероятност да имаш сериозни здравословни проблеми, ако няма някой лекар, който ти измерва показателите като цяло. Аз до сега не съм чула човек, който си прилага кетото, да ходи на лекар и да си измерва показателите също, но е хубаво да се прави. Другото, което е диета, която идва и ти казва, правиш го след това нещо толкова време и след това преминаваме в захранване. И това трябва да следваш много строго. Поне това, което аз съм попадала за кетото. Значи, при мен е попаднала грешната информация. Явно така. Но когато в една диета ми се казва как аз трябва много строго да следвам стъпките, има някакъв проблем там. Трябва да има възможност за вариативно, защото телата ни са различни, защото хората сме различни, ние трудно може да се адаптираме начина на живот, за да можем да се справяме с такива норми. И затова аз съм за разбирането това човек да си нагоди храненето спрямо него си, спрямо неговия начин на живот, а не да следва някакви готови разписани рецепти, които да му обещават как той за един месец ще стане с фигурата на, примерно, Анджелина Джоли или там някоя известна личност. Кетото отново е западна приумица. Просто защото така наречената Standard American Diet, която един 120 кг американец, нали, това е стандартната диета. Там абсолютният джънк навсякъде ги прави абсолютно безформени и болни като хора. И когато се появи една диета, без значение веган, вегетарианец, кето, корнивор и така нататък, той човек ял бокуци, когато и диета да хване, той ще види бенефитите от нея, просто защото влиза в все по-малки възпалителни процеси, които забавят му метаболизма, трупа килограми, складира ги на неправилни места. И когато все още има такива привърженици много силно, нали, на веганството, и това са пак от този тип изследвания, много наднормено тегло, хора с наднормено тегло, подложени на тази диета, ето работи. Кетото малко е на този принцип, с доста наднормено тегло, нали, население, което се подлага на тази диета и те отслабват. Нали. Обаче тук самите храни, които се предлагат, наистина са такива, които не ти вдигат нивата на възпаление и наблягат много на мазнината, която всъщност се оказва другата пропаганда в телевизията и навсякъде, че мазнината е вредна. А кетото показва точно обратното, че ето ти сама каза, обезмаслена извара, млякото е 0,1%. С по-малко мазнини, едикое си, Това пак е незнанията на специфика на мазнините. Аз мога после ще си дам пример с мен. Да, кетото всъщност е това, което казва, вижте какво в мазнините няма. Мазнината, която ядеш, не е мазнината, която се лепи. И основният принцип на въпросната кетоза е, мисля, че даваха пример с хладилника и фризера. Ако си представим тялото, когато влезе когато си ядем, да кажем, разнообразна храна, тялото като един хладилник отваря, взима си каквото му трябва и продължава, но си трупа във фризера. Не всички обичаме да трупаме във фризера някакви неща и пълнеем, когато се храним с въглехидрат, нали, това е метафората. Когато влезем в кетозата, се случва обратното. Тялото вече започва да вади от фризера от по-трудно достъпните мазнини и настопява излишък. Такъв е принципа. И това иска по този начин искат да ти обяснят как работи, нали, кето диетата. И в същото време, освен че мозъка се храни с захар, той може да се храни с мазнина. По същия начин, също толкова качествено, което, нали, кетозата е това да храниш мозъка с мазнина. Кетозата си е естествен процес, който можеш да си влезеш в него, и не би трябвало да разчиташ на кето диета, за да влезеш кетоза, нали? Ама то те държи там, не те вади. Пак казвам, това е един много рисков процес за тялото, особено подрастващи, ако почнат да си го правят, могат да си докарат сериозни проблеми.
Да не говорим за това, че За мен кетото... диетите са само за развит организъм. След 25. Дори и след това не съм много убедена, освен ако не си професионалист, примерно културист, там смятам, че може да бъде полезно диетата. Кетото не може да ти бъде начин на живот, не е така. Аз не мога постоянно да съм в кето. Аз трябва да го прилагам само на известно време и го спирам. Това е другия момент, който аз имам с диети. Чакай сега. Това ще стане ли начин на живот за мен и какво означава начин на живот? Само тук 2 седмици кето, после си колко време, после пак ще ми е разрешено. Разрешено ми е. Не може храната да стига до там да ми бъде разрешена. И затова съм на мнение, че човек по-скоро е нужно да си обърне внимание на това какво еде, спрямо неговия начин на живот, да види как да си го организира и да спре да търси тези мигновени резултати. Аз вярвам, че за организма, за всяко тяло си има някакъв лимит на полезни, но доколко е добре за нас, колко килограма можем да сваляме на месец. Примерно, ако аз съм с нанормално тегло и искам да отслабна няколко килограма, примерно казвам, искам да отслабна 7 килограма, за какъв период от време това ще бъде полезно за мен като тяло? Дали за 3 месеца, дали за 2 месеца. Кетото ми едва ли не, с кетото мога да го направя в рамките на само на едно завъртане на кетото, нали, евентуално. Другото нещо, което е, че в кетото, доколко съм запозната и много други диети, липсва разбирането за спорта. Което е изключително важно. За кетото, не знам спрямо от тази диета ти как точно кетото, която е базирана на въглехидрати, не знам какъв спорт точно ще правиш. Мускулите ти няма да е... Какво е кетото? Само, по-висок процент мазнини, малко по-малко протеин, сравнено с мазнините и никакъв въглехидрат. Това захар, нищо. Да. И за малко протеинчета само. Не малко. Салата, месо и мазнина, обаче животинска. Полезната мазнина, която по принцип не е само... Не ми трябва кето, за да ми го промотира. И масло, нали? И съответно сирене. Някакво месо, зелени салати, всякакви. Доматите не са кето, никакви картофи, никакви въглехидрати. Като слушам, чувство, че аз ям кето. Тя почти всичко здравословно ядене, което избори. Не, булгур. И боб. Не, никакъв въглехидрат. По-големия процент за мазнините, малко по-малко за протеина. За мен ще пратя. По принцип, няма смисъл. Няма как диета да ме убеди, че тя е полезна. Диета, която правиш само определено време. Спираш го, после го почваш и как ще го дам шанс, аз 48 кг. Не сещаш, че това нещо може да докара... информацията не да го изпитваш. Другото, което е с кетото, много лесно се достига до така наречен калориен дефицит, който всъщност ускорява процеса за достигането на кетоза. Тоест ти не е нужно да спазваш кето. Просто ти е нужно да седнеш и да си подобриш хранителните навици и просто да дадеш време на тялото ти да започне да изхвърля излишното, което има твоето тяло и да се чувстваш добре. Като каза калориен дефицит, сега това лято се опитах да се пробвам на калориен дефицит и влезнах в болница. Ама се го направя много рязко. Не, натрупаха се много фактори и недояждане и за нея 3 кг. Беше целият барут. Другото, което искам да кажа, че има много голяма разлика между мазнините и мускулите. Нали, защото 5 кг мазнини и 5 кг мускули е много голяма разликата и аз затова продължавам да промотирам здравословното хранене със спорт. Ако човек ги комбинира добре тези две неща, реално с времето ще дойдат резултатите и той няма да е просто слаб, а ще бъде силен първо. И смятам, че когато човек иска да промени нещо в фигурата си, това, което той трябва да се фокусира, не е как ще изглежда, а какво умение ще има, когато започне тази промяна. Например, мога ли да изкача 4 етажа стълби с 2 туби по 10 литра вода, защото трябва да ги закарам по някакъв начин до вкъщи. Това би трябвало да бъде поставената цел за един човек, а не да имам плочки и да изглеждам там по определен начин и това нещо трябва да го направя сега за това лято, защото ще ходя на море. Не би трябвало това да са мотиваторите. А за съжаление, сякаш повечето пропаганди за този тип диети, хранение и така нататък стоят точно на това.
Нали, дай да си оправим фигурата за лятото. Как ще го направим? Да, Кето. да. Давай, първи кето. Чакай, човече. Нали, ти след това, като приключи лятото, какво отново ли пак ще правим допълнителните... Аз като някакъв съвет такъв изобщо не бих казала да се правят диети. Нито пък намерете си диетолог да ви обясни как стоят нещата, защото тук там е голям проблем. популярни нещата. Не ще кажат кето, не ще кажат калориен дефицит. Просто е много голяма работа на всеки един човек да си намери неговото, да изчете тая и оная информация, която му се стори правилна, да я пробва и да види само резултатите. Защото диетолози колкото искаш, маркетинг, пълен е, не бих казала търсете диетолог да ви обясни как стоят нещата с метаболитните процеси. Със сигурност, ако някой ви изгради такъв план за хранене, ще има някакво подобрение, защото ти влизаш все пак в някакъв режим, що годе балансиран. Но когато дойде от твоята лична мотивация и желание да експериментираш и след това видиш резултатите, това ми е добре, от онова не ми е добре, вече сам можеш да си направиш твоята диета. Така че... Човек трябва да си гледа тялото и да гледа как реагира тялото, защото всъщност неща, които много хора казват, че са добре за тях, за други хора не са добре и просто човек трябва да наблюдава много, много внимателно този процес. И нещо важно се сетих да кажа за протеина. Аз не знаех тая информация и като говорим за веганство, винаги излизат с боба, че най-високо протеиновия и когато трябва да си набавяш протеини, мъскаш яко боб. Обаче, какво се оказа, да ми беше много интересно, протеина от боба и протеина от телешкото не е един и същ. Да. Нали, протеина се разделя на множество, мисля, че 12 бяха аминокиселини в различна пропорция. И в боба, примерно ако в месото са сравнително балансирани, графиката изглежда, то в боба едното е на 90%, другото е на 0,5%. И има страшен дисбаланс в тия аминокиселини. Всъщност, ние говорим за протеин. Вече на грам няма сравнение в месото. Много повече, отколкото в боба. Всички растителни храни, по принцип, съдържание количеството, което се съдържа ценни вещества, винаги по-малко. Да. И нали, количеството боб, което трябва да ядеш, за да набавиш този грамаж на протеин от месото, нали, в сравнение пократителен, и в същото време пак не си взел това, което ти трябва, защото аминокиселините не са балансирани и те, ако на теб ти трябва аминокиселината, еди коя си там, елкарнитин, аминокиселина, ли? Ама то мисля, че сама може да достигнеш лесно до извода защо е така и защо, примерно, аз не взимам растителни протеини. Защото то не е само бобово и то има сума тия растителни протеини. И точно това е, аз взимам протеина за мускулите си. Нали, смисъл, това е протеина, мен ми трябва за мускулатурата. Нали. Както казах, основното нещо, за което аз взимам протеин, е за да могат да възстановяват и да продължават да се поддържат тяхната функция, нали, в добри нива. И логично е този протеин, който ще бъде полезен за мен, да бъде животински протеин, защото той е от животното, което де-факто също се движи. Нали? Най-елементарно, растителните протеини няма как да набавят тези неща. Обаче в здравословните магазини е пълно с такава... Заради веган идеологията, която стана популярна. Страшно скъп. И там ги удари маркетинга. Да, всичко, което се търси, е скъпо. Нещо много важно се сетих, исках да кажем. И аз на няколко пъти минаха някои неща. Се сетих за мазнините, за това, че те са много полезни. Те са ненужни първо за мускулите. Тези мазнини в абсолютния минимум, само без да влиза много детайли. Мускулите по принцип мазнините, които ние даваме на тялото, действат като смазка за мускулите. Тоест това помага да се поддържа еластичността на мускулите. Аз това нещо го отнесах по лошия начин, го научих, тъй като нещо пропусках мазнините в яденето си. Включително дори зехтин не слагах в салатите си. И съответно няма как единствено и само от животинската мазнина, която аз ям, тъй като тя е в много ограничени количества. Реално ми беше. И всъщност подобрението, което направих в диетата си тогава, всъщност
първо сьомгата, която влезе в храненето ми, защото тя е доста високо съдържание на мазнини, спрямо много други риби и защо спрямо други храни. И дори това всъщност е рибата, която не се препоръчва да влиза в диети, които за хора, които искат да влязат малко по-така, в по-фит да бъдат. Но за мен това е препоръчително точно такава риба да ям, имайки предвид моето телосложение какво е. И всъщност това беше начин, по който разбрах, че е важно да се ядат мазнини, допълнително да се слага, ако трябва, за да може да поддържа мускулите в една много по-добро състояние, защото иначе човек може да се контузия много лесно, почва с едно свиване на мускулите, което реално се случи при мен. И оттам, нали, следващата стъпка е задължително и някакво разкъсване на мускули и контузии, които са доста неприятни. От това, което аз успях да разбера за калорийния дефицит, като казваш за мазнините в рибата, нали, разбрах какво означава, нали, примерно да сравним ципура и лаврак, защото са доста сходни и се ядат в един сезон. Лаврака на 100 грама има много по-малко калории, отколкото ципурата, заради мазнините и състава, нали, на месото. Така че ако на някой му се яде риба, пък брои калории, по-добре е лаврака, който също е толкова хранителен, нали? Но зависи много пак от начина на живот, който води, защото... Ще да кажа, че ние само за храна си говорим, ама и спорта е важен тук, за фигурата става въпрос. Аз не спирам да говоря за мускулите. Да. Не случайно обръща внимание на мускулатурата, защото аз спортувам много и смятам, че това е едно от нещата, което е важно да прави човек. Да се движи много и да развива допълнително мускулатурата си, защото това допълнително помага за вътрешните процеси на тялото и храната успява и добре да се усвои от организма, защото той става все по-здрав по този начин. Но и стреса оказва влияние на тялото, като трупане на килограми също може. То даже от стрес се трупат на различни места. Има такива графики, в които можеш да видиш по какъв начин, кой как метаболира храната. Така че това е доста интересна тема. Мисля, че го имаме като спорт. Не съм сигурна. На спорта там по-скоро ще бъде една дълга тема. Трябва да конкретизираме. Ще конкретизираме, не? Просто я има като опция. Затова сега няма засягаме кой знае колко. И пак е, нали, стреса в този тип емоционално хранене. И още нещо. Чакай. Храната в Сърбия. Пробва ли си да ядеш в Сърбия? Не, нали, имахме офис. Съм пътувала там по тези софри, направо ми ставаше. Аз заради... Качеството, изобилието и цената на храната в Сърбия и Македония просто е Сърбите готвят с много подправки, първо, затова оставаш малко впечатление. Да. От тук да се дигнеш и ти е по-ефтино да се наеде в Македония и по-качествено и по-ароматно. Примерно краставица, домата, отколкото да иземе тук. Аз имам проблем с тяхната култура на сърбите специално, поне от заведенията, които са ме водили, нали? Нали съм половината? Да, ти си маки, там ще май. Аз това, което не ми хареса в сърбите, нали, се пак пътувах там покрай офиса, който беше на няколко пъти. Всеки път беше едни големи маси, да видиш колко много храна можем да съберем на една маса. И тази храна просто се хвърля, тя не е изяждахме. Те просто са много. Да, иначе... Ама има и качество. Да, месото мога да кажа, че е вкусно. Хареса ми. Плескавицата, която ядях там, определено мога да кажа, че така плескавица не съм яла в България. Ние тук много се предадохме на евронормите. Те сърбите още не са част от Европейския съюз, нали така? Не, те за това. Мога да правят каквото си искат все още. Влязат и те в Европейския съюз. Македонците по същия начин. Да, много тъжно. Как ще се справяме? Почваме да гледаме кокошки, овце, крави, за да имаме качествено месо. Все повече хора се връщат на село и почват да занимават с земеделие. Въпросът е да почнат да произвеждат и за други хора, за да можем ние да пазаруваме от тях. Това е едно от решенията.
Като цяло и сега може да бъде така, просто пропагандата е много силна. Не е нужно толкова много пестициди. Да. Да. Добре, за край на епизода, какво ще кажем? Хранете се здравословно. Подбирайте си много внимателно източниците, от които четете за храната, която едете. Внимавайте с гурта, на които се превъзнасяте, които следвате, защото тези хора могат да ви вкарат в абсолютен крах по отношение на хранителни навици, избор на храни и прочие. И когато човек реши да трансформира тази част от себе си, да се опита мотивацията да не бъде физически резултат, форма, която той може да види и да пипне, а да бъде на ниво усещане, на ниво умение, което това неимоверно означава, че ще отнеме малко по-дълго време да бъде постигнат този резултат и той ще е човека, който ще го усеща резултата, но там да му бъде мотивацията, а не да търси кратки, бързи резултати за следващото море. Да, то просто трябва да бъде начин на живот, не нещо, което стриктно трябва да спазиш и ако кривнеш, вече всичко отива по дяволите. Много експерименти, за да се достигне до вашето лично усещане към храната. Да се знае това, че тя е наистина много емоционална и да го имаме това на ум. И просто... Но все пак с експериментите да не се стигат до болница, защото това много често се случва. На мен ми се случи, на много хора се е случвало просто... Да. Да, съм внимала. И ще се изтеглим ли следващата днес тема? Сега ще... Буркана, нямам нерви. Нерви. Долу. Това ще си говорим другия път. Ще изпадна. Спорт и движение. Ето. Това буркан е вълшебен. Чай да ми Пригане. Чай само да видя какво може друго да бъде. Училище. Да, ще влезем в спиралата ни. Добре, следващия път спорт и движение. Как хубаво ще ни се допълни само. Да, продължавам. Аз там ще имам колко да... После пак ще го изтеглим. После ще го извадиш. Добре. Радваме се, че бяхте с нас. Харесайте ни, не ни харесайте, пишете ни нещо, subscribe, камбанка и до следващия каст. Да. Чао!